На измарено заседание при закрити врата в съвета за сигурност на ОНЕ, Вашингтон настоя 15-те членки на съвета да осъдят решително ужасните терористични атаки, извършени от Хамас. Въпреки, че почти всички страни осъдиха нападението, то съвместна декларация така и не се е стигна. Израел няма намерение да преговаря с Хамас за мир. Неговата задача е унищожението на това движение, категоричен бе представителят на страната. This is това е 11 септември на Израел. Военните престъпления на Хамас трябва да бъдат недвусмислено осъдени. Израел няма да приеме никакви фалшиви, неморални сравнения между една терористична групировка, която бива невинни, и демократична държава Израел. Това сравнение не може да бъде направено от ООН или Съвета за сигурност. Не може да има примирие с терористите, които извършват геноцид. Палестинският представител в Организацията на Обединените нации призова за прекратяване на кръвопролитията в региона, като заяви, че Израел трябва да промени курса си, за да постигне мир. Време е за незабавно прекратяване на насилието и кръвопролитията. И е време да се сложи край на тази блокада и да се открия политически хоризонт. Призоваваме за друга обосновка, за друг подход. Справедливост, а не отмъщение. Свобода, а не окупация. Мир, а не война. Нашите призиви трябва да бъдат чути. Альтернативата е предочитени. Иранската мисия ФОНЕ заяви, че Техеран не е замесен в нито едно от нападенията на ислямиската групировка Хамас в Израел. Енергичните мерки, взети от Палестина, представляват единствено и само законна отбрана срещу 70 години потисническа окупация, посочи мисията. Иран обаче не крие, че подкрепя Хамас, финансирайки и въоръжавайки групировката и другата радикална палестинска организация Исламски джихад. След съвещанието, постоянният представител на Съединените щати Робърт Ут заяви, че голям брой страни са осъдили атаките на Хамас, но не всички страни членки. Руският постоянен представител Василий Небензя заяви, че страната му осъжда всички атаки срещу мирни граждани. По думите му е нужно бойните действия веднага да бъдат прекратени, да се сключи примирие и да започнат съдържателни преговори между двете страни, каквито не е имало от десетилетия. Китайският му колега каза, че Пекин осъжда всички атаки срещу мирни граждани, но не спомена Хамас. Междувременно повече от 123 000 души са били разселени в ивицата Газа от избухването на конфликта между палестинските екстремисти и Израел, съобщи ОНЕ. 73 000 са приотени в училища.